Преди коледните празници група млади хора от Бърдарски геран направиха един много интересен конкурс. За него ще ни разкаже Петя Живкова. Идеята се породи в социалната мрежа Facebook, понеже често пъти срещаме в разни групи, странички, различни конкурси с снимки. Оттам в мен се роди идеята, че ние също в нашата страничка и група също можем да си направим подобен конкурс, макар и с по-малко снимки, в нещо от Бърдарски геран, най-хубава снимка. В конкурса, макар и малко участници, но се реализира конкурса и го спечели Мария Пенкова с нейната най-добра снимка, която на мен също много ми хареса. Това е ще ви я дам да я видите. Прекрасна снимка е. Нека да ти бъде спомен от този конкурс и от всички нас. Благодаря. Спомогнаха Ралица Велчева и Александър Живков, които дали с идеите как по-добре да се осъществи, дали с наградата. Първо място спечели снимката на Мария Пенкова. Много се радваме, че тя за пореден път участва в подобни конкурси и този път заслужено спечели първа награда. Разкажи ни как избра точно този момент да снимаш. Когато прочетох във Фейсбук, в страницата на Бърдарски геран, обичам това село, за идеята да се направи конкурс, в първия момент си помислих да снимам един комин, как се издига дим, но това ми се стори много банално, защото с нищо не личи, че се отнася за Бърдарски геран. И един ден, отивайки на репетиция в читалището за хор по случай Коледата, минавайки по шосето, снимах хубавите борчета със снега и по едно време зърнах между боровете кръста и камбанарията на църквата. Даже се върнах 10 крачки и избрах така няколко пози, от които тази най-ми хареса. Тази благодаря. Вече е в сайта на Бърдарски геран, в тези снимки, които са челни на първа страница, така че е една от най-хубавите рекламни снимки на нашето село.